Здравейте, в съботното утро започва предаването за здраве и медицина Пулс. Аз съм Гергана Добрева. Днес ще говорим за туберкулозата. И ако си мислите, че темата е без актуалност и това е забравено заболяване, много грешите. Данните за миналата година показват, че 1358 души са с доказана туберкулоза у нас. 85% от тях са новооткритите случаи. Болен с туберкулоза е опасен както за близките си, така и за хората, с които контактува. Всичко за заболяването само след минута. Сега вижте хрониката на здравните новини от изминалата седмица. Да се увеличи цената на клиничната пътека за детска церебрална парализа. Това са поискали в писмо до Здравното министерство от специализираната болница за детска церебрална парализа Света София. Причината е, че лечебното заведение няма средства да ремонтира високоспециализираните роботи за рехабилитация, които са се повредили. Това каза директорът на болницата, доцент Иван Чавдаров. По думите му, три от роботите са дарени от българската Коледа, а два са закупени с помощта на норвежкия финансов механизъм. Гаранцията им обаче е приключила отдавна. Колкото и да го пазим, частите на робота, които се натоварват най-много, започват да се износват и да се чупят, уточни той и добави, че годишно през болницата за преглед преминават над 3000 деца с тежкото заболяване. Автомат за продажба на медикаменти вече работи в многопрофилна болница за активно лечение и диагностично-консултативен център Свети Пантелеймон Плевен. Вендинг машината дава възможност да се закупуват лекарства денонощно през цялата седмица. Асортиментът включва някои от най-търсените продукти, които се предлагат без рецепта. Това са лекарства от първа необходимост и контрацептиви. Достъп до вендинг машината има денонощно. Разположена е на входа на болницата Свети Пантелеймон Плевен на улица Трите Бора, номер 24. Работи с монети и връща ресто. Подобен апарат е монтиран и в Горна Оряховица. Техниката може да компенсира липсата на денонощна аптека в даден регион, коментират фармацевти. 160 акта за фалшиви ваксини за морбили са издадени в София град и София област. Това каза доцент Ангел Кунчев. Глобите са за периода от 12 февруари до момента. А санкциите са отнесли 120 лични лекари и 24 родители на деца. Сред глобените има и други отговорни лица, спомогнали да бъдат подадени фалшиви данни за неизвършени имунизации. Глобата за личен лекар при първо нарушение е около 100 лева. Проверките отчетоха, че около 72 000 са децата без ваксини срещу морбили у нас. Вече те са издирани и имунизирани. Много от децата не могат да бъдат намерени изобщо нито на адресите, които са посочени, нито въобще в България, особено при ромското население, което формира 90% от случаите на морбили в България. Те са или в чужбина, или на някакви временни работи из страната, или не се отзовават, обясни доцент Ангел Кунчев. Миналата седмица бе прескочена психологическата граница от 1000 случаи на морбили. При тези стойности Македония обяви национална епидемия. У нас обаче няма процедура, по която това да се направи, обясни доцент Ангел Кунчев. Към момента 4 са проблемните области в страната – София град, София област, Благоев град и Кюстендил. Епидемията у нас започна 2 години след другите държави в Балканския регион и темпът и на развитие все още не е толкова голям, обясни още той. Вече и у нас ще има по-бърз и точен мониторинг на питейните води. За целта регионалните здравни инспекции ще бъдат оборудвани с модерна апаратура по европроект на стойност 10 милиона лева. Не е ясно обаче ще има ли кой да работи с нея поради масовото изтичане на кадри в сектора на общественото здраве. За това информира главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев. За последните 15-20 години това е първият път, в който осигуряваме масирано на някои от регионалните здравни инспекции нова апаратура. Тя ни дава сигурност, че контролът на водата е на 100% и няма начин да допуснем отклонение, обясни доцент Кунчев. Очаква се ново оборудване за химичен и радиологичен анализ да получат здравните инспекции в Бургас, Стара Загора, Варна, Велико Търново, Враца, Плевен, Пловдив и Русе. Идеята е това да се случи през 2020 година,
а средствата са по проект «Подобряване мониторинга на качеството на питейните води» по програма «Околна среда 2014-2020 година». Нова апаратура е предвидена и за Националния център по радиология. Жълтата гостенка – така са наричали туберкулозата в миналото. А историята преписва именно на туберкулозата заслугата за вписването на щата Колорадо в административната карта на Съединените щати. Тук се намесва и климата, който бил толкова приятен, че страдащите от белодробни болести започвали масово да се заселват в Колорадо. Приблизително всеки трети негов жител страдал от болестта. Към болните постепенно се присъединили и медиците, намерили сигурна работа и добри доходи. У нас се оказва, че има 11 региона с трайно присъствие на заболяването. Това са Видин, Габрово, Перник, Сливен, Враца, София област, Плевен, Кюстендил, Велико Търново, Силистра и Благоевград. Какво трябва да знаем за туберкулозата, ще разберем от моя гост, доктор София Ангелова, специалист по белодробни болести. Добро утро, доктор Ангелова. Изключително ми е приятно, че по такава важна тема такъв добър специалист. Благодаря за поканата. Наистина темата е много важна, но аз искам да започна с това, че туберкулозата, говорейки сега за нея, е едно заболяване, на което ни научиха нашите учители. И дълбок поклон, тъй като вече не са между живите, няма как да не споменя професор Ничев, професор Добрев, професор Алексиев, професор Милчев. Нашите прекрасни учители. Те ни научиха как да диагностицираме туберкулозата. Те ни разказваха случаи от миналото, тогава, когато жълтата гостенка е съпътствала почти всеки дом, когато са умирали хората от туберкулоза, когато не е имало медикаменти и преди всичко ниската здравна култура на населението е позволявала туберкулозата да се сее из цялата страна. Слава Богу, сега нещата не са така, така че можем да говорим за това заболяване, с което можем да се справим и имаме ресурса да се справим. За това ние разполагахме с един изключително голям ресурс. Човешки, като изключителни специалисти, белодробни, свързани с лечението на туберкулоза, така наречените фтизиатри. Всички ние сме фтизиатри, защото нашата специалност е такава. Белодробни болести и фтизиатрия. Вие казахте много... Широката мрежа, диспансерна мрежа, обаче не съществува в момента. И това е малко тъжно, но надявам се, че ще се справим с проблем. Със сигурност ще се справите. Казахте много важно нещо във вашия анонс, доктор Ангелова, здравната култура на хората. Едно толкова древно заболяване... Масово хората си мислят, че то е тотално изкоренено, да, но данните сочат нещо друго. За това ще ви помоля да разкажете всъщност какво представлява туберкулозата. Уж много знаем, а пък на практика се оказва, че не е точно така. Туберкулозата е инфекциозно заболяване. Ако си представим везната, от едната страна на везната е малкия микобактериум туберкулозис или така наречения бацил на Кох, а от другата страна е човешки организъм, макроорганизма. В тази битка побеждава по-силния. Ако нашия организъм е силен, с добра имунна защита, естествено той ще се справи и ще повали микобактериум туберкулозис. Но нека да знаят хората, че той е изключително устойчив. Той е изключително изменчив, че този малък бацил може да остане в човешкия организъм под формата на малките мухови гранулации, за които ни разказваше професор Ничев на времето, или под формата на големите L-форми. И във всеки един момент, в който имунитета на човека спадне, а то причините са много, те могат да се активират и може да се стигне и до рецидив на заболяването. Така че, кое е важно? Важно е, ние виждаме много пъти, че хората храчат на улиците. В една храчка туберкулозния бактерий може да остане жив дълго време. И тогава, когато изсъхне храчката, а подуха вятъра, този бактерий може да попадне при всеки от нас, при всеки човек, който върви
по улицата и вдишва въздуха. Да не говорим за затворените помещения, помещенията, които не се проветряват. Туберкулозният бактерий може да бъде жив там в продължение на 3 години. Това трябва да имаме предвид. Проветряването на жилищата е изключително важно. Слънчевата светлина, туберкулозният бактерий не обича слънцето, разбира се. И за това втората част е да поддържаме нашия организъм силен. Вие почти ми отговорихте на въпрос следващият, който щях да ви задам, как става заразяването, защото масово хората си мислят, заразяването може да стане от пряк контакт с човек, който е болен от туберкулоза. Само, че разбираме, че нещата не стоят точно така. Да. Източник на заразата, да, е болният човек. Тогава, когато има каверна, тогава, когато той отделя туберкулозни бактерии в храчките и казах, ако тази храчка попадне на улицата, всеки един може да бъде заразен. Когато болен от туберкулоза кихне или кашля, на метър пред нас, метър зад нас, метър встрани, около нас има стотици туберкулозни бактерии. Тоест, ние можем да се заразим. Така че много важно е от една страна да поддържаме нашата имунна система, защото ако влезе туберкулозния бактерий и го инхалираме, ако клетките са достатъчно силни, поети веднага като чущ агент от дендритните клетки, представяйки го на Т-лимфоцитите, Т-лимфоцитите е една сериозна армия, и килърите, убийците, и останалите, които започват да се размножават, извършва се фагоцитозата, бактерия убит. Да, обаче, ако нашите клетки са лениви, това ако ще разберем обаче какво се случва след рекламата. За туберкулоза си говорим в студиото на Пулс с специалиста по белодробни болести доктор София Ангелова. Сега от нея ще разберем какво се случва, доктор Ангелова, ако нашият имунитет не е на такова добро ниво. И ако клетките пропуснат туберкулозния бактерий, той попада в кръвта и може да попадне във всички органи. Първи орган, който се засяга, това е белия дроб. Белодробната туберкулоза. Но и останалите не остават пощадени, разбира се. Така че нашите учители ни казваха, туберкулозата е велика имитаторка на много болести. Тя може да се прояви като очно заболяване, тя може да се прояви като белодробно, може да се прояви като бъбречно. Тоест има различни форми на туберкулоза. Доктор Ангелова, симптомите обаче какви са? За всяко едно от тях, защото вие казвате, че е важно един специалист да мисли, но пък и важно пациент, когато отиде при лекар и му поднесе своите оплаквания, той много бързо доспее да се ориентира, да го прати при вас специалистите. Тук ще отправим и послания към хората. Много пъти при различни оплаквания хората не търсят навреме лекарска помощ. Ето, например, що се отнася до белия дроб. Много хора си кашлят, скрити за така наречената тютюнджийска кашлица, а за тази тютюнджийска кашлица може да се крие и туберкулоза, освен други заболявания. Затова обикновено съветваме кашлица, която трае повече от 3-4 седмици, задължително трябва да човека да бъде прегледан при специалист, за да се потърсят причините за кашлицата, защото кашлицата е симптом, не диагноза, разбира се. Тогава, когато има субфебрилни температури, една температура по-ниска, до 37,5, 37, 1, 2, 3, 4, примерно, също трябва да се потърси лекарска помощ. Не може да се задържа дълго време едно в субфебрилно състояние. Не говоря за кръвохрачене. Кръвохраченето е сравнително късен симптом. Но понякога се проявява и това, то стряска хората. То кръвохраченето отвежда хората. Но най-често кашлицата не отвежда хората веднага на лекар. Затова трябва да имат предвид тези оплаквания и да потърсят навреме лекарска помощ. Що се отнася до другите органи? Всеки един орган си има дадена симптоматика. И с тази симптоматика отиват при съответния специалист. Ето както и при нас, като белодробни специалисти. Виждаме изменения на снимката, приемаме работна диагноза пневмония,
лекуваме пациента с висока температура, лекуваме с антибиотици, адекватно лечение, но температурата продължава да стои. Което означава, че има което проблем. Което означава, че има друга причина. И ние веднага в диференциално диагностичен аспект насочваме своето внимание към специфичен процес. Това са съветите, които и на нашите студенти даваме. Това са съветите, които даваме и на колегите, пред които четеме лекции. Винаги трябва да се мисли за туберкулоза, защото туберкулоза в България имало, има и ще има, за съжаление. Вярно, заболеваемостта имаше период на нарастване, това бяха годините на прехода до към 90-2001-2003, когато вече се включи националната програма за диагностика и лечение на туберкулозата. Заболеваемостта започна да спада, защото се извършва активната профилактика. Особено в тези групи, които са рискови групи. Групите с нисък имунитет, с лош здравословен начин на живот. Тогава вече се изваждат хората с признаци за туберкулоза и доказване на туберкулоза. Доктор Ангелова, знаем, че в родилното отделение ваксината, която се слага на новородените BCG ваксината, и всъщност си казваме, щом има ваксина, тя ни пази. Доколко надежна е тя, защото и има случаи на туберкулоза и те са хванати от специалистите. Ваксината е прекрасно нещо и ваксината трябва да се прави задължително. И ние знаем, че се извършва и реваксинация. На 7 на 11 годишна възраст се извършва пробата на манту, в резултат на което виждаме дали има алергия или няма. Т.е. оценяваме алергията и имунитета. Както казваше и ни учеше професор Ничев на времето, алергията, когато е висока, имунитета е нисък, той правеше това сравнение, този дисбаланс, тогава имаме заболяване или има опасност от заболяване, което означава, че ние сме заразени, но този микобактерий може да доведе до болест. Тогава ние трябва да се борим да повишаваме имунитета и да намаляваме алергията. Затова провеждаме така наречената изонит профилактика. Тя е изключително важна при онези хора, които имат позитивно манту. А децата на 7-11 годишна възраст, ако имат позитивно манту, не им се прави реваксинация. Но тези, които имат отрицателна проба на манту, се прави реваксинация. Така че ваксината е прекрасно нещо. И тя защитава. Но все пак много важна е силата на имунитета. А как ще поддържаме имунитета? С едно пълноценно хранене. Белтъчната храна, нека да кажем на зрителите, изключително важна е белтъчната храна. Много млади хора правят диети. Не сме привърженици на диетите, особено ние пулмолозите, защото не само туберкулозата, дори и пневмониите, дори грипа също много по-лесно покосяват хората, които не приемат белтъчна храна и които имат слаб имунитет. Доктор Ангелова, остават 4 минути до финала на нашето предаване. Нека сега обаче да минем към лечението, защото хората знаят, че лечението на туберкулозата е дълго, продължително. Вие ще кажете доколко ефикасно е то. И всъщност нека да кажем, че не се изисква сериозен ресурс финансов от страна на пациента, за да може да бъде лекуван. Изключително важно е ранната, навременната диагностика и ранното започване на лечението. Какви са целите, които си поставяме? Първо, да обезбацилим пациента, ако той е доказано, че е БК, както казваме, БК положителен. И второто нещо е да затворим каверната, ако има такава. Да, обаче при хроничното заболяване, при хроничната каверна, когато има доста дебели стени, ние си поставяме само за цел да обезбацилим, а няма как да затворим каверната. Остават такива отворени форми. Лечението е комбинирано, комплексно. То е с повече медикаменти, не е моно, а политерапия първо и второ продължително. Ние не можем да излекуваме една туберкулоза за един ден. Ние лекуваме туберкулозата до обезбациляване и още доста месеци след
след като сме обезбацилили. Така че продължителността на лечението на туберкулозата зависи от формата на туберкулоза. Дали ще бъде, да речем, 6 месеца, една година или ще бъде много години. Защото тревожният проблем на нашето време е резистентната туберкулоза. И то резистентните микобактерии. Те не приемат основните туберкулостатици като лечебно средство, а просто я приемат като храна. За съжаление, тези пациенти обикновено се изолират, тези пациенти се лекуват дълго и продължително. На финала, три изречения, доктор Ангелова, хората, които имат в семейството си борено туберкулоза, какво да правят? Преди всичко трябва да се обърнат към колегите, специалисти в белодробните. Все още имаме белодробни диспансери. За съжаление, голяма мъка ни е по тези диспансери, които наистина правиха широката диспансерна мрежа, но да се обърнат към колегите, за да се обгрижат. В смисъл, какво се прави? Прави се задължително рентгенова снимка, за да се види състоянието на белия дроб. Прави се задължително проба на манто, за да се види дали имат повишена чувствителност към туберкулозния бактерии и дали е необходимо да се направи така наречената изонит профилактика. Сърдечно ви благодаря за това участие. Така се разделяме до утре. Спокоен ден от мен!